Терористите, които почерниха парижката столица, изненадващо и неочаквано се оказаха част от нашия живот. Те са второ или трето поколение французи или белгийци. Какво се случва в цивилизацията и как се вербуват терористи? Обзорен анализ правим сега с експерта по антитероризъм Славчо Велков и директора на Центъра за близкоизточни изследвания доктор Мохта Буаси. Добре дошли на двама ви. Добре заварили. Този разговор отдавна го планирахме с вас. Радвам се, че можем да го направим сега като обзор, за да си поговорим и доста по-дълго и по-подробно, в детайли. Да започнем оттам обаче. Доколко беше очаквано всичко това, което се случи през тази година в Европа и въпреки прогнозите, които бяха правени от много антитерористи, господин Велков, защо Европа се оказа неподготвена? Аз бих могъл да отговоря на въпроса, въпреки че не чувствам никаква отговорност за това, че Европа се е оказала неподготвена, тъй като в прогнозите, които включително сме давали тук, се очакваше една тежка в терористично отношение година, още от миналата година. И всичко това ние трябва да го разглеждаме като функция, резултати от политиката на редица държави в конфликта в Близкия изток. Тъй като когато разкриеме мотивацията на извършителите, понякога биват разкривани поръчителите, разбираме в крайна сметка какво ги е накарало да го направят. Така че за мен няма нищо неочаквано за това, но този филм, който вие показахте преди малко, показа, освен ужаса на терора, показа и нещо друго, доколко са ефективни действията на силите за сигурност в противодействие на такъв тероризъм. Определено считам, че те не са, тъй като видно от това, което се случи, няколко души терористи накараха, едва ли не половин Франция да трепери и десетки, стотици хиляди служители на реда да се занимават с тях, обаче без особен резултат. Защото това, което виждаме с убийството на един или друг, физическото ликвидиране, това не означава добър резултат. Добрият резултат е превенцията, т.е. да не допуснеш акта. И сега най-издирваният, Салех, да кажем, вече има индикации, че вероятно се намира в Сирия. Това какво означава? Че успял по същия път, по който нека да се върнем към 7 януари и няколко дни по-късно, след братя Дакуаши, когато Амеди Колибали и неговата съучастничка Хаят Бумедиен бяха планирали и извършили един заложнически акт в един еврейски магазин за кашер, прясно месо. На 12 януари Хаят Бумеден се появи в Сирия. Оказа се, че пътувала от Франция през Мадрид, Истанбул и отива в Сирия. Това показва, че някъде веригата се къса и че точно онази импулсивната реакция, силовата, не е най-доброто средство за борба с тероризма, но ние днес, вие обявихте темата, че ще говорим за това как се стига до там тези хора да бъдат привлечени и да стават такива. Но като заключение на отговора на въпроса ви, това, което се случва, не е неочаквано. За съжаление, аз бих казал, че и за в бъдеще ще се случват не по-малко страшни неща. И те ще бъдат толкова големи по мащаб, колкото ние позволим да бъдат. Доктор Буаси, да минем към темата за това колко безсилни са всички специални служби пред вербовките и начина, по който тези терористи намират свои последователи в цял свят, в това число и в Европа. Как действат терористите? Как успяват да накарат толкова много хора по света да им вярват? Първо, което трябва ние да го забележим, че тази идеология на терористите се базира на религиозна идеология. Тоест, на базата на тази идеология се селебира исляма. Исляма като религия. Сега, религията не одобрява техните методи. Там е друг въпрос. Какво е отношението на религията към тези методи. Но на базата на тази идеология се намира исляма и се намира най-мрачното течение или тълкуване на исляма. Това говорим за салафизма. Тази среда, в която се разпространява тази идеология, няма как незаконно, по законен начин
при сегашните закони говорим, да бъде спряна. Например, в джамиите навсякъде се изповядва тази идеология. Тази идеология на много арабски държави, тя е официална идеология. Коя част от идеологията обаче? Салафизма. Говорим за салафизма, който е това, което ние наричаме джихадистите, той е салафитския джихадизъм. Тоест, на базата на тази идеология, ако... За какво учи, за какво им разказват в джамиите? Намесвайте се, господин Велков, нека да стане дебат между вас двамата. Да, може да стане дебат, но нека той да завърши. Нека да завърша, че тази идеология, първо, тя е по законен начин, тя се разпространява, тази идеология. Тоест, на тебе ти трябва само този младеж да стъпи в джамията, той е вярващ вече, ходи, прави молитва, практикува исляма в тази част, на която не е политизиран. Това, което трябва да се направи, е да бъдат да бъдат избрани определени хора в тези джамии или в университетите от тези вярващи и да бъде насочен. Там е цяла програма. Ако някой мисли, че това е нещо случайно, не. Как ги избират? Давайте се конкретно. Как ги избират? Ами конкретно по различни способи. Аз не че се различавам от мнението на доктор Абуаси, но бих искал да уточня, че той визира тук онова направление в салафизма, те са няколко направления, което ние наричаме войнстващ или джихадистски салафизъм, под влиянието на които идеи млади хора попадат много бързо. И, за съжаление, го възприемат като своя идея, независимо, че са родени в светски мюсюлмански семейства, израсли са в такива и са възпитавани в една светска среда. За съжаление, само Абуаси да допълня, не само мюсюлмани го правят. Но тук ще говорим за един друг параметр на вербовката и с това, което ги предишат, за екшена и за обещанията. Той ще ви каже какво им казват в джамията, примерно. Първо, нали казахме, че това са религиозни хора, нормални религиозни хора, почват да вържат тяхната вяра с действителността. Несправедлив, колко е несправедлив тази система, която живеем, политическата система, за корупцията, почват да им говорят за корупцията, за неравенство, за несправедливост, за съвсем нормални и обикновени проблеми, в които всяка политическа партия говори. Разликата, че те казват, че спасението от всички тези проблеми са в религията. Религията не е само едни идеи, които организират отношението на човека с Бога, който така би трябвало, а исляма, според тях, разбира се, е религия, която организира и отношението на човека с човека и няма гранична линия между политиката и между религията в исляма. Между другото, това е вярно. В исляма няма такива подчертани граници между религията и между исляма, както в християнството, например. Защото какво означава това, че няма граници? Аз ще ви кажа какво означава и откъде идва. Пророка Мохамед, когато носи неговото послание към хората, исляма успя да победи, докато е жив, и той стана, и вече има държава, в която управлява пророка Мохамед. Сега, пророка Мохамед в качеството си на държавна глава или на пророк, той управлява. Тази вече не може да го ограничиш. Когато казва или действа нещо, той го прави като държавна глава на тази държава. И като пророк. Или като пророк. И вече се смесват нещата и няма къде да кажеш, ама не, той го каза това като държавна глава. А друго, той го каза като пророк. Наивни или отчаяни са хората, които вярват на тези послания? Не бих казал, че нито са наивни, нито са отчаяни. Бих допълнил това, което казва Абуаси, с така лека нотка на опонентство, че тук очевидно ние говорим за ултраконсервативни течения в сунитския ислям. Нека да уточним. Тъй като този войнстващ салафизъм на Даеш, на ислямска държава, той включително обявява за неверници и мюсюлманите шиити. Там мюсюлманин шиит за него е враг. Така. И в конкретния случай примера, който даде Абуаси, е верен, но той не е съотносим само единствено към исляма.
Дали го е казал като държавен глава или като пророк. Ами когато говори папата, като какъв говори? Като държавен глава на Ватикана или като духовен лидер на 1 милиард и 200 милиона католици по света? Със сигурност не говори като политическа фигура. Именно има разлика. Той не говори от името, той не говори. В крайна сметка папата говори като духовник. Като духовник. Не е държавен глава, защото Ватикана е духовенства държава. Тя не е политическа нищо подобно да ти кажа. Папата говори като наместник, Божий наместник на земята. Точно като духовник. И второ, Ватикана с акт на Организация на Обединените нации е призната за държава, не член наблюдател със същия статут на Палестина. Папата, когато излиза да говори, той излиза да говори като духовник. Той е избран за духовник. Факт е, че прави политически послания. Да. Не се възприема като прави политическа личност, но прави и подобни политически послания. Сега, питате, добре, сега се уточнихме, че и двете религии, очевидно. Да, дали са отчаяни или наивни, пак ще кажа, нито едното, нито другото. Това в много случаи тези хора са добре образовани, възприемат идеите. Въпросът е, че онова, което те са получили като възпитание, като обучение, като образование, във всички случаи на практика се оказва, че е по-слабо от това, което им предлагат. Сега, им предлагат, нека да кажа, освен това, предлага им самочувствие, че мюсюлманите сунити, да кажем в Ирак, да вземем за пример един Ирак, не само Ирак, разбира се, от началото на този век са пренебрегнати, неизвергнати, ритани, потискани, мачкани, недопускани в управлението. И сега от един път идва човек или идея, която им казва: ние ще възвърнем вашето самочувствие, ние ще направим халифат, в който ще се чувствате като нормални хора, тъй като няма да бъдете побеждавани, няма да бъдете унижавани. Това е част от методите, от способите. Има и друга, да кажем, за млади европейци, на които им се представят нещата като екшън. Над 1 милион клипове Ислямска държава е излъчила миналата година. Някои са привлечени от това, че ще имат възможност една или не да бъдат в една среда, която ще се чувстват герои. Хора, които имат комплекс. Въпросът е, че те се самоубиват. Точно. Те самоубиват, ама не като... Нека да ви обясня само процеса, върху който работят с тези хора. Процеса, който съм те мерил за само 2-3 минути да ви обясня точно какво правят. Първо при избора, кои хора избират. Имат си наречници, имат си книги, имат една книга над 1000 страници, която се говори за върбуване. Не ми я донесохте обаче. Имате една част от тях, малка, съкръщена в тях, като курс по върбуване. Този курс по върбуване какво включва? Първо, кои не може да взимат. Първо. Кои не трябва... Кои не се взимат? Които не се взимат. Първо, един човек да е приказлив, много приказлив, не го взимат. Един човек с лоша репутация в обществото не го взимат. И трето нещо, човек с убеждение не го взимат. С предварителни убеждения. Тоест, например, дали е комунист, дали е християнин, дали е шиит, дали е така друга убеден, в друга идеология, не го взимат и не тръгват да работят с него. Работата започва с 4 етапа с него. Първият етап, който трае между 2 до 3 месеца, в зависимост от обстоятелствата, където това, между другото, отговаря и за Европа, и за арабския свет, където може, където го върбуват. Има сега специфики, но това не е място сега. Работят върху него. Целта първо да се провери вярващ ли е или не вярващ. Практикува ли религията или не я практикува. Почва да се работи с него по-индивидуално. Например, да ходят в джамията заедно или в университета, да пият кафе заедно и извън за него. И през цялото време проучват такъв човек и реакцията му, какъв характер. Свършва ли този етап, вече знае, че този човек практикува религията, не е истина, че моли по 5 пъти на ден, така нататък. Почват етап, който е за оздравяване на тази вяра. Почват. Само ще ви кажа, на един ислямист, всеки дневието му как протича. Независимо какво прави. Добре, как протича? Става сутрин. Трябва да слиза от леглото с десния крак. Да чете една молитва. Слиза от леглото, влиза в банята. Трябва да влиза с левия крак, да излиза с десния крак.
пак една молитва на влизане, една молитва на излизане. Преди да влезе в банята и след като излезе в банята. Има определени, определени молитви. Натам? Натам, нататък пак действия, когато излиза от вкъщи, когато ходи, как да говори с хората, по какъв начин, как да се движи. Не може да се смее, ха-ха, например, да... Как трябва да говори с хората? Спокойно, трябва спокойно да се говори, само може да се усмихва без да издава глас, висок глас, когато говори, когато се усмихва и какво дето може да помага на хората да помогне, разбира се, това нямам проблем с тях, но при цялото време осъществяват една връзка между този човек, при цялото време, говорим за 24 часа, ако мога да приближа, да кажа защото и като се прибира пак по един начин. Връзка с кого осъществява през цялото време? С Аллаха или по техният божествен Аллах. Сега, ние да оставим религиозната страна от това. Вие, когато вържете един човек, да го вържете с нещо, 24 часа сутрин, обед и вечер и между тях пъти да моли, след това не само както обикновените хора, само моли и се тръгва. Има и ритуали, които се правят по този начин. Ти мозъка му го насочваш, ти създаваш в него някаква система, ценностна система, че той го наблюдава. Добре, приемаме, че това е валидно за мюсюлманите. Как обаче християни точно това ще исках да добавя. Това, което доктор Абласи предлага, това са правила за вербовка в наръчника на джихадистите и те важат вече при положение, че обектът е мюсюлманин. Така. А когато е с друга вяра? Не, Абласи, само да кажа. Значи, или ако той е християнин, след като приеме исляма, тогава всичко това човек. Сега, последният екзекутор на Даиш, Джихади Влад, той не е мюсюлманин. Той е руснак от един град 110 хиляден и даже онзи ден обезглави един нарочен за шпионин руски. Също, между другото, руски граждани, само че от Кавказ. И размахваше... Да, това е Джихади Влад, джихадиста. Той е Владимир, се казва. Той размахваше нож срещу Путин. Ами както се превърна Джихади Джон от източен Лондон, почитателя на Битълс, свирещия на китара, се превърна Джон джихадиста и обезглави до тук 4-5 човека. Нека да кажем сега. Всичко това са правила. И има хора, особено в Европа, които без този досег, за който говори Абласи. Това е следващ етап, когато той е вече под контрола на ръководителя на вербовчика. Без този досег той до някъде е убеден, че трябва да отиде там. Защото вижда, че там той може да избие своя комплекс. Ето за този учителката му говори, за Джихади Влад, че той е бил свито момче, не е имал воля, започнал да тренира бокс, набили са го няколко пъти и се е отказал. Той вече търси начин по някакъв способ, ако може да се докаже и да забрави всичко това. А когато пред него стои един другиран човек, който е в безпомощно състояние, то лесно може да стане значим. Бих искал да кажа и нещо друго. Индивидуалният способ при вербовка, те използват и този на службите. Искате ли да ви дам един пример сега на живо? Дайте ми. Ето, примерно, вие сте субекта, който предстои да бъде убеден в това. Първо се започва с изучаването на това кой сте, какъв сте. Аз сега, например, мога да направя профил бързо по начина на произнасяне на някои думи. Мекото хайде, почти без хато, което при вас се превръща в айде. Лекото съкращаване на какво, нали? И начина на поведение, че вие сте от провинцията. И че сте живяли някъде в район, където се прави това, да кажем, този район така се прави мекото Х или избягването му, айде обикновено западните Родопи. Западните Родопи явно не сте живели на село, защото степента ви интелект е видно, че не е формиран в село. Западните Родопи има няколко града, в които би могло да сте живели и там да се формирали като личност. И аз вече, ако, примерно, един град, който може да бъде такъв, който се сещам, това е Велинград, да кажем. Оттам нататък аз ще подходя към изучаване вече на вашето семейство, на вашето обкръжение, каква сте била,
от ученик насам и тогава мога да отида, не говоря да ви вербувам за Ислямска държава, ще си направя изводите, ще съставя профила, нали? И ще подходя към вас така, както моя началник ми е наредил, като каже, че вие имате съответния ресурс за това, което ще ви ползвам. Какво им предлагат обаче? Това, което преди... Само да кажа, че това е общодостъпна информация, така че не ме изненадахте много с този профил. Близо сте до истината, не съвсем обаче. След предаването ще ви кажа коя част познах. Трябва да забележим едно нещо. Тези хора, които се занимават с това, те не са избрани. Те са подготвени да го правят. Тоест не всеки може да ходи. Ако спомните, ние не можем, още сме млади, за да го спомним, едно време хората отидоха в Латинска Америка да воюват с Че Гевара и с други от Европа пак. Марксисти или от левите сили. Каква е мотивацията те да ходят там? Същото бунтуват срещу капитализма в техните държави, срещу обществото в техните държави, искат по-добър свят. Въпросът, как да го убедиш, че това е по-добрия свят или решението на техният бунт, който отговаря за техният бунт, недоволството от обществото, недоволството от политическата система, от политиката, те като гледат по телевизията всеки ден някакви бомбардировки тук-там, все някой се чувства с това, защото това не обира до религията само. Тоест, има криза, морална криза в международната политика, защото когато в Ирак отиват 5-6 милиона загиват за да правим демокрация, когато някой пита, какво става с тази демокрация? И тези кадри се вилзъщат по всички медии, какви деца загиват, какви това. Хората почват да търсят защо. Сега, кой противник на всичко това се явява? Тероризма. Ама едно време и Гевара беше терорист. И другите, то за тях почват да намират кой може да им помогне в техният пункт срещу всичко това. Какво ги мотивира да се самоубият? Това, което вече ставаш ли вярващ, щом вярваш, значи вярваш в Аллаха, вярваш в рая, вярваш в ада. Значи ако не вярваш, ти няма да самоубиеш. Ти вярваш. Щом вярваш, вече ти обещават по-добър живот. Значи или победа на този живот, или отиваш в рая в следващия живот. Какво се случи обаче с един от атентаторите в Париж, например, който успя да избяга? Защо избяга? Защо не избра да се самоубие? Да стане поредното камикадзе? Това означава ли, че той не вярва? Предлагам ви, понеже се занимавам с тези проблеми, да направим някой път едно отделно предаване на тема самоубийствен тероризъм и най-вече разглеждане причините, които формират мотива. Ще го направим. Опитате се с някакъв кратък отговор. Ето, отговарям ви с защото не вярва достатъчно? Не. Твърде е възможно, предварителният замисъл на акта, да не казваме на операцията, да не е включвал самоубийствени действия. Освен това, там имаше достатъчно индикация, че той в един момент, след като извършва акта, отива на друго място. Нали? Може би да извърши и друг последващ и да предизвика по-голям ефект. Лично аз мятам, че самият той няма психологията на самоубиец-атентатор. Още повече... Това ще е неговата съдба, обаче от тук нататък. Смятам, че и останалите не са самоубийци-атентатори, тъй като в залата Батаклан единия шахистски колан пояс беше активиран не от самия извършител, а беше активиран от куршум на полицията. Всичко това те са го имали на себе си като един краен изход. Сега, има случаи, когато самоубийци, атентатори, колкото и да са добре подготвени, се демотивират в последния момент преди извършване на акта. И за това отстрани има някой, който... Аз също не вярвам, че тази хасна, да. Обикновено има хора, които изпълняват, нали, това. Чеченките терористки самоубийки бяха известни с това. Голяма част от тях се демотивираха и тогава водещия операцията задейства съответното за хасна стана ясно, че не сама се е самовзривила. Това за самовзривяване, дали той ще между другото, периода, в който може той да промени решението, ако той помисли за секунди върху това, което го прави. Така? За секунди вече няма да се взриви. Те влагат всичко. За това още преди, например, когато имат възможност, може пари ще не са го...
още преди да тръгват да свършат атентата, 1 час или половин час или колкото таен време, издават им такава процедура, говорят с тях, стимулират. Кой, нали не се виждат, нали? Повечето не се познават. Познават се. Между другото... Не се познават помежду си. Помежду си не, но с ръководителя се познават много добре. С ръководителя. И се срещат с ръководителите си преди атентата. Преди атентата, преди да тръгват за това. Се срещат с тях. Той дали го познават по име или не го познават, това е друго просто, но се срещат с него. Той им обяснява, че това те ще правят благотворно дело, нещо, което в служба на религията. Общават ли им пари за семействата им? Между другото, не винаги обобщават, защото ако говорим за финансовите възможности, те винаги ги гледат, между другото. Винаги ги гледат и намерят начини. Но схемата, не че Ислямска държава им праща всеки месец по банков път, например, дни пари. Има там друга схема, при която действа. Каква е? Дайте, каква е схемата? Покажа, че им дават пари. Схемата ще ви кажа. Имат много привърженици. Така. И тези привърженици може да не са членове, а привърженици от тях поискат да им помогнат. Те помагат на сираци уж, а не на атентатор от Исламска държава. Има и благотворителни организации, които действат под прикритие и всъщност се грижат за семейства. Се грижат за тези семейства. Това е след като извършиш самоубийствения атентат? Да, почти няма семейство, което да е оставено, нали, без помощ. Няма такова. 10 ги оставя. Това искам да добавя, което казва... казва... до тези организации да спреш финансирането? Те са законни организации. Тоест, един вид, сега един убиец, например, стреля някой и бе застрелян. Сега децата му не са виновни. Нали трябва някой да гледа тези деца? И това са просто благотворителни инициативи или поне минават с такива винаги се намират. Те винаги се намират. Тоест минават. Ти какво ще го съдиш, че помага на Сирак ли? Той не е виновен, че баща му е самоубил. Добре, обсъдим. Знаете ли, има и нещо друго. Не са далеч само това причините, които доктор Абас предлага. Те могат да бъдат и лични, могат да бъдат причина отмъщение, могат да бъдат причина подражание, да прилича на еди кой си, да изглежда герой в очите. Може една жена, и има такива случаи, когато е сбъркала жестоко, нарушила е кануните. Да иска да се самонакаже. Не да иска само. Те казват, ето ти имаш възможност да си изкупиш греха, направи го. И това дори го има. Но ние не говориме за изключенията, а говориме за нормата, за правилото. Защо го прави? Ами българите, които са правили самоубийствени мисии, те не са мюсюлмани. Къде го търсим исляма? Да кажем Мара Бунева, Владо Черноземски, солунските атентатори. Тиминските негри в Чериланка. Да. Само ви давам един пример в отговор на големия въпрос и темата днес. Едно момиче, християнка, от християнско семейство, няма да казвам името, баща е представител на един от най-големите автомобилни марки в Западния бряг и Йордания. Миналата година, 2014, в Лондон студентка се влюбва в едно младо момче, който се оказа ислямист. И отиде с него в Сирия да воюва. Прие, разбира се, исляма. Въпросът е, че тук има и такъв момент, че любовта, силните чувства също могат да бъдат мотив да споделиш онова. И това българка. Не българка. Арабка е. Добре, но християнка. Кажете ми. А белгийката, която отиде се взриви в Ирак. Чисто белгийка, се влюби в един мароканец. Има ли българки обаче? Тя се беше белгийка, не арабка. Има ли българки? То българска мъже няма в тази работа да има български. Къде? В Ислямска държава? Са готови, да. Не мога Имате да ли кажа. такива данни? Не, няма такива данни. Може да има български граждани, но не етнически българи. Тоест сирийци или иракчани. А имате ли данни за такива български граждани, които да са... Те там има, вижте, в Сирия и Ирак има много български граждани по паспорт, а има и много такива, които са дошли от Турция. Знаем, че там от 83 страни воюват хора, чието родители са български граждани, те са придобили българско граждани. Той отива с българския паспорт там. Ако загине, това не го прави българин. Той е български гражданин. Той там мотивацията му не е, че е българин. Не е, че е българин. Друга, затова трудно може да се говори за него като българин. А това дали има млади българки,
които да се влюбват в такива хора, по-скоро вие трябва да не кажете. Не съм толкова млада, за да имам отговор на този въпрос. Но сте българка. Иначе, да, така е. Не го спорвам. Вижте, познахте го. Ето тук това го познахте със сигурност. Британка? Кажете ми за спящите клетки, обаче искам да уточня, защото наскоро гледах по една телевизия, беше обявено, че има около 7 града в България, в които има спящи клетки, но не разбрах кой е източника на информацията. Има ли спящи клетки в България? Нека само да ви кажа, че това понятие спящи клетки е относително. Относително? То произлиза от терминологията на разузнаването, по принцип. Когато определени хора или група хора се изпращат, нали, извън страната на определено място и им се задава линия на поведение какво да правят и в определен момент те могат да бъдат активирани. Нали, в това време те трябва да се реализират, ако трябва да се интегрират, ако трябва да създадат семейства. Собствена легенда за живот. Кажете ми, има ли такива обаче в България? Ние се съгласи, в центъра поне за сега няма такава информация. Според мене, аз вярвам на службите повече, отколкото за телевизия дали има спящи клетки. От тази телевизия, която твърди, че има в 7 града спящи клетки, в целия смисъл на спящи клетки, защото да говорим спящи клетки, значи членове на терористични организации. Това говорим. Има ли членове на терористични организации в Пазарджик, мястото, което постоянно е посочвано като... До сега не е доказано и не е твърдено официално или от службите, че тези хора... Има разследване, има дела. За Ахмед Муса, делото за Ахмед Муса и за още двама. Тези хора участваха в помагането на изпращане на бойци, които идват от Европа, мисля, че от Австрия беше единият и от Франция, за Турция. Изпращат ги в Турция за логистика. Сега, дали са членове на ислямска държава или не, може да са симпатизанти, защото има разлика между член и симпатизант. Крайна сметка, делата там са за изповядване на радикална идеология и за склоняване към насилие. Предишното, сегашното дело, там за 13-та имама изповядване. Да, за оказване на помощ. Опасно ли е това за България? Опасно ли е за нас, за хората, които... Кое е това? Това, че има подобни... Подобна идеология. Разбира се, че всяка една такава ултраконсервативна идеология, която се споделя, е опасна за националната сигурност. Можем да кажем, че в Пазарджик всъщност има подобни... Не мога да кажа, че в Пазарджик... Аз искам да кажа нещо много важно, преди да се включите, че това, което се случва в България, вече има ядра на такава идеология. Това е най-опасното. Има ядра в България? Има ядра. Къде са те? Те са това Пазарджик, например, ядра на идеологията, разбирате ли какво говорим? Защото идеологията води до там, рано или късно, въпрос на време, че някой да каже, щом изповядваш този вид салафизъм, салафитската идеология, рано или късно някой ще поддаде. Някой ще подаде и въпрос на условие на това. Само в Пазарджик ли обаче? Има и на други места. Къде? Кажете ги. Има, мисля, че около Кърджали имаше няколко явления. Има около Смолен. Има на различни. Има тази идеология. Това е опасното. А не сега в момента дали има някой или няма, това службите. Проблема е къде? Че нито муфтийството е в състояние да противопостави на това нещо, защото официално при тях не признават муфтийството поначало. Второ, държавата не води превентивни мерки или програми, които да противопоставят на идеологията. Полицейските методи се оказаха по целия свят, не вършат работа. Ако вършат работа полицейските методи, нямаше в щатите да стане това, което стана без никаква организация. Обсъдихме как се поддават различни видове хора, които изповядат различна религия, на различна възраст. Да видим какво се случва с децата обаче, защото едно от нещата, които разтърси абсолютно всички, бяха видеоклип, разпространен от Ислямска държава. Да видим какво правят децата в ИДИЛ. Програма, наречена от Ислямска държава "Лъвчетата на халифата", показва шокиращи кадри, снимани от професионалисти, за да се използват за пропаганда от джихадистите. На част от тях се демонстрират методите на военно и религиозно обучение, на което се подлагат невръстни деца, за да се превърнат в бъдещи джихадисти, готови да умрат, убивайки невинни хора. ستكون بإذن الله
Децата са събирани от различни региони под контрола на екстремистката групировка в Сирия. Видеото показва как инструкторът избира 6 от тях, които да изпратят послание към противниците на Ислямска държава, като екзекутират бойци от сирийските сили за сигурност, държани в плен от джихадистите. Преследването на заложника е превърнато в извратена игра. На фона на драматична музика, кадрите показват как всяко от момчетата тича из руините на някаква крепост, докато намери затворник. Всеки от затворниците посочва името, рождената си дата и обяснява каква длъжност е изпълнявал в силите за сигурност на режима. На видеото, заснето според групировката в източната сирийска провинция Дея Арзур, момчетата застрелват 5 от 6 пленници, а на 6-тия прерязват гърлото. Според Сирийския център за наблюдение на правата на човека от началото на годината, Ислямска държава е включила в редиците си над 1100 деца, а повече от 50 от тях са убити. Смайващото е, че те не го крият, а се перчат с това, заяви по-рано тази година заместник директорът за Близкия изток в Human Rights Watch Надим Хури. Използването на деца като войници е част от по-задълбочена обработка. Ислямска държава неспирно повтаря, че те ще са новото поколение, разказва правозащитникът. Извършители на множество зверства и обвинявани в престъпления срещу човечеството, джихадистите от Ислямска държава разпространяват много видеозаписи от екзекуции с варварски методи, откакто са поели контрола над редица територии в Сирия и съседен Ирак. Ужасяващите кадри станаха основното им пропагандно оръжие. Тренировъчен лагер на Ислямска държава в сирийската провинция Рака се специализира в обучение на деца под 16 годишна възраст, за да стават атентатори-самоубийци в Сирия. Предполага се, че в лагера има близо 300 деца, разказва Ибрахим Ал-Ракауи, сирийски активист, който наблюдава дейността на терористите в региона. В едноименния град Рака бойци на Ислямска държава често провеждат детски фестивали в рамките на кампанията си за привличане на младежи в тренировъчните лагери, разказа още Дейли Телеграф. Лагерите се представят като бойскаутски клубове, където на родителите се казва, че децата им ще изучават Корана. Но щом децата пристигнат в лагера Аш-Шария, джихадистите започват да ги обучават в бойна тактика, включително самоубийствени атентати, и им промиват мозъците с идеологията на групировката, разказва още Ракауи. Някои от момчетата, посещаващи лагера, са синове на чуждестранни бойци, които са се преместили в Рака, и на местни привърженици на Ислямска държава. В други случаи обаче се знае, че терористите отвличат деца, вербувайки ги за лагера без знанието и съгласието на родителите им. Децата първо се обучават да използват автомати Калашников и ръчни противотанкови гранатомети. После, както се твърди, те биват разделени на отделни групи. Някои са обучавани за атентатори-самоубийци, а други за редовни бойци. След това, по думите на Ракал, и преди да им се разреши да завършат лагера, децата биват принуждавани да приложат новите си умения в действие, като или измъчват, или убиват държан от Ислямска държава пленник. Ракал и подкрепи твърденията си с снимки на деца, държащи автомати и участващи в бойни тренировки, които му били предоставени от боец на Ислямска държава в лагера. Ужасяващо е да видиш как тези деца се променят за кратко време. Те изграждат ново поколение хора, които ще изпълнят дадената им заповед, включително самоубийствени атентати, без да им мигне окото, разказа още Ракауи. اعلموا يا أبناء يهود كلما قطعنا رأس مرتد فإن أجل. Елеонора Христозова, редактор на предаването, подготви това видео, което спестихме ужасяващите кадри, но все пак е достатъчно показателно. Бих искал да кажа, че това е част от пропагандната политика на Ислямска държава. И независимо от факта, че децата, цял свят са едни и същи. Детската психика много лесно може да бъде пречупвана, манипулирана, нали, и наранявана. Аз дълбоко не вярвам, че всички тези деца ще израснат като някакви калени бойци. Аз съм сигурна, че вярвате. Но това показва още един път уродливото състояние и същност на Ислямска държава, защото използването на деца за такива действия е в пълен разрез с каноните на исляма. Или претенцията на Ислямска държава за автентичност на исляма просто е дълбоко погрешна с това, което виждам. Тогава защо го правят? Вие, между другото, се усмихнахте, доктор Вълси, като споменахме Human Rights Watch и техните критики. Защото тия хора до сега и европейските служби, и международните организации гледат на тия хора от западната гледна точка, разсъждават.
Те хора нямат нищо общо, нито с нашето мислене, нито с нашата логика, нито... И нашите критики не ги интересуват, очевидно. Нито нашите... Какво да... Те смятат, че това са невернически организации, трябва да... Даже ако фанат някой от Human Rights Watch, ще го екзекутират, както това. За тях тези абсолютно, те нямат нищо общо с нашата действителност, така да се каже. Те се водят от техните критерии. Например, представите ли се, ние сме 21 век. Сега във Врака излезе една книга от Ислямска държава. Тя не е голяма, брошурка. Как да се отнасяме с жени пленници. Например, ако кой трябва да я купува, тя чия собственост е тази пленница, коя може да бъде пленница, коя не може. Ако двама души пленят една жена, имат ли право двамата да спят с нея или не? Разбирате ли? Някой трябва да... Ето, ние говорим за хора. Това с децата е част от... Как се побеждава всичко това? Това се побеждава... Въздушните удари достатъчно ли са, сухопътната операция? Не. Аз казахме 100 пъти. И дори сега да ликвидира Ислямска държава в Ирак, както бяха тушили Ал-Кайда. Проблема с тази идеология, която се намира в Саудитска Арабия и милиарди се плащат за тяхното разпространение. Салафизма е врага. Чакайте, сега не може да обвинявате пък и цяло... В смисъл ще се постигне точно този резултат, който се иска. Не, той не обвинява държава. Да тръгнат християни срещу мюсюлмани. Не християни, не християни. Безобразна война на религия. Не. И муслимани, не срещу религията. Исляма не е салафизма. Исляма има 1,5 милиарда муслимани. Не е салафизма, но представете ли се някой да го забрани? Да го забранят. Какъв е проблема? Фашизма се забранява, нацизма се забрани. Възможно ли да бъде забранен салафизма? Салафизма като идеология, като ултраконсервативна идеология течение на исляма е възможно да бъде забраняван на национално ниво. Той не може да бъде забранен. Всяка държава би могла. Обаче ние трябва да знаем, че, да кажем, примера, който дава той Саудитска Арабия, там салафизма е основа на законодателството, на политиката на държава. Сега питате ме, може ли се победи? Победата над Ислямска държава започва с пресичане на финансовите и идеологическите корени, които хранят тази организация. Оттам въздушните удари, дори сухопътна операция могат да доведат до разбиване физическо. Но кой, да кажем, ще справи с тези в Европа? Ето, вчера говорят за 2400 от 27 000, които се върнали в Европа. От тях един френски специалист, миналия път говорихме за това, призна, че 20% са извън контрол. Достатъчно е сега около празниците да се случи нещо подобно. Не дай си Боже. До кога държавите и света може да поддържат такава готовност на антидемокрация, на ограничаване на сигурността? И да се помага. Да, и да помага. Така че много сложно. Тук няма обща воля политическа, защото има разнопосочни интереси към конфликта в Близкия изток. Щатите имат един геополитически интерес, той минава през свалянето на Башар ал-Асад. Русия има друг, тя поддържа. Турция има трети, нейният основен противник не е Ислямска държава, а кюрдите. Саудитска Арабия има също техни, Иран и така нататък. Нещо друго важно. Агресиите на западните колониални държави да спрат да се намешат там. Защото ако сам иракчанин... Как да спрат? Как да спрат в момента? Как е възможно да спрат? Като ще се разрасне още повече Ислямска държава. Ако бях иракчанин и виждам как в американските затвори изнасилват мъжете иракчани, сигурно ще имам някаква реакция. Заркави никой не беше чул за него преди това нещо да се случи в Абу Грейб. Сега като ти бомбардираш Рака, все едно бомбардираш Исламска държава, ама не смяташ колко цивилни хора си убил. И реакцията на роднините на тези хора каква ще бъде? Благодаря ви много за този разговор. Продължаваме за финансирането, обаче да говорим в следващото предаване и за това как да се прекъснат финансовите потоци към Ислямска държава. Такива бяха темите от днес. Ще се видим отново в понеделник в 20 часа. Спокойна вечер.